Как да я накарам да ми обърне внимание? Отваряш Фейсбук, отиваш на страната на Лора и пишеш: Лора, обичам те бясно, мисля за тебе с ръката отдясно. Братле, ти си много задръстен. Значи хващаш я тая мацка, затискаш я в клозета. Оттам почваш бой, плюене, скуване. Имал бил само тройки. Що голям проблем е. И аз в гимназията имах само тройки. Кой каш, Гоша? За оценките говорим. Значи, маймунка Палава, искаш частни уроци по математика. На колко години си? 18. Я да видя снимката. Охо. Помощ! Аз съм дебела и всички ми се подиграват. Пенке, да не се притесняваме. Ей, такива буклуци, които не са вярни на жените си, такива тапанари, използвачи, топ. В крайна сметка пък може наистина на човека да му се е случило да замине на чичо си на сватбата за Уругвай. Сега стават такива неща, нали? То поверно такова тъпо звучи, ама има го в Зара. Маршо, това нали няма да го видя? Фак!